Дарение направи днес канадската гражданка Ан Томпсън в дома за стари хора в село Болярско. Възрастните хора получиха 100 грейки. Част от дарението ще бъде разпределено чрез социалния патронаж. A lady named Anne Thompson, who lived in Canada, discovered that instead of being of German origin, as she'd always believed, her father was in fact Bulgarian. She traced living relatives in the area of Svilengrad and has made contact with them. When she came to Bulgaria in the summer, I met Anne and her husband Steve. When I put an appeal on our Bulgarian World for the hot water bottles for the elderly, Anne called upon her customers of where she runs a craft store in Canada for their assistance. She wanted to do something for the good people of Bulgaria and so collected 101 hot water bottles. В момента имаме 21 домуващи. За дарението да ни кажете? Дарението със съдействието на госпожа Ан Пери получихме това дарение. То е от друга госпожа, която е от Канада, проявила инициатива да стопли хората в студените зимни нощи с тези грейки. И ние съдействахме според нашите възможности да го правим. Да. Често ли се случва да се правят дарения или е все по-рядко в нашата държава? Дома съществува от 2 месеца, вече доста дарения сме получили, така че хората се отзовават не само на нашите молби, но проявяват инициатива сами да даряват, защото знаят, че има хора, които се нуждаят от подкрепа. Доволна съм. На всичкото съм доволна. Много е хубаво. И аз съм възрастна, но обичам да помагам на възрастните.